Казвам се Венцислава, на 36 години, учител и генерален менеджер в Кристина Прогрес. В Кристина Прогрес съм от 6-7 години. Преподавам вече няма 10 години. Говоря български, английски, френски и руски. До едно време учих лесно, после станах на 30. Най-трудният език е този, който учиш в момента. Преподавам български на чужденци, защото съдбата ме обича. В България според мен е много важно да говориш български. Със сигурност не е лесен, но пък с нас се учи много сладко. Любима дума на български – здравей, защото буквално значи бъди здрав. Обичам диалектите в българския и се сещам за помръзляк, което значи сладолед. Навсякъде в България, извън София, Варна, Бургас и Пловдив. Граматика. Индивидуални уроци. Говорене. 100% говорене. Кристина Прогрес.